Tu sai qual è il cinema 1 World of Tanks? Coi tu idee, ne dovrei. Един път не каза някаква простотия за мен. За мой клип искам да кажа. А, каква простотия, като нямам настроение, бе, брат. Ще ти щупа едно настроение в устата. Какво казах? Не, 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 не. Не искам да ми чупиш настроение в устата, моля ти се. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Minecraft Build Battle. Преди да продължим, не ми гледайте точката на носа. Така, ако желаете още на тази поредица, пръснете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! Какво избираме? Мир, плодородие, война. Българското знаме е това. Двигател! Искаш ли двигател? Няма. Змия, брат! Аре да направим... О! Лилава змия. Знам как ще стане, знам как Кобра! ще стане. Земи Кобра! лилаво. Земи лилаво и черно. Кобра ще направим, да, кобра ще направим. Но направи лилава, така ще им хареса на децата. Аз ще я Добре. направя като те услужения и като завивки. Трябва да ни направиш Ще я устата правим... и да я направиш като миналия път. Чакай. Чакай да я, така, изправя тука. Нататък ще направим тялото. Дай първо дебела да я... Да се... Моля те, напомням ти. Змиите не са с плоски лица. Напомням ти Не! го. Това не е плоско! Това е отзад, като грива ли какво е, нали знаеш какво има Абе, да бе, да се знам, издуе? знам. Не грива, бе. Това е защитна мярка. Откъде я Грива, знам как брат. се нарича? Змия с грива. Не, просто така го казах, защото това беше един Това да съртове, не защото е за какво се Царлов. сетих. Ми ще стане цар, брат. Ето, виж! Виж! Идеална форма на кобра! Да бе, вярвам ти. Вярвам ти! Васе, напиши Манда в Google. Искам тази Как? змия да направим. Манда. Как? Манда. Не, това не е вид змия, това е Наоручимару змията от Наруто. И е много яка. А, да. Виждаш ли я? Има рога. Да, е, аз рога няма да има, брат. Брат, ще стане много яка, нали? Кому пука да е реалистично. Добре, ама аз лицето едва ли ще мога да и го направя на тази кобра? Опитай се, важното е да се опитаме. Добре. То ние ще се опитаме, ама... Ще го скалъпим ли? Чай сега да Ще го видим. скалъпим. Има Ще хора, го които скалъпим. са правили стотици змии, брат. Аз първо, че не обичам. Е, кой обича змии? О, повярвай ми, днес гледах точно един TikTok как някакви българи, брат, си бяха взели едно змиче в ръката. Си го носеха. Васе, малко е ни е така хилава змията. Е, удебелия Хайде, просто. направи още едно страни настрани. Направи още едно настрани само. В смисъл, мърди всичко леко настрани. Седно, окей. Следно настрани, благодаря. И гледай, и провери гривата да не е крива. Моля те, грива, ще викаме Е, грива. малко е крива. С Нищо, един блок. обяви я просто. Не Можеш да го мога! правиш. Брат, не е задължително да е такова, в смисъл никой няма да забележи. Това е змия за Бога. Добре, чакай ще я направя да е тлъстичка. Да, ти сега освини на куче. Така. Еми да има обем бе, брат. Аз мисля, че се сещам за един детайл, който може би ще им хареса на хората, като го направя. Чай сега. Така. Има един единствен проблем. Не знам как да и направя очите. Чакай. Не, ти уди си такова нещо с черно, няма да очертавам. Моля те, не и прави плоско. Издължи лицето повече, имаме време. Това искам да направя. Чакай. Ще направя врат като Сфинкс. Всъщност това тук ще стане май добра оста. Ти си свинкс. Чай сега да видим. Ей така. Какъв цвят искаш да са очите? Зелени? Ами какви ти решиш?
Чай, пробваме зелени. Малко странно изглежда, ама... Не, черни. Добре изглежда остата според мен. Чакай, как ще го направиш? Чакай, не. Добре, стой. Аз ще направя рогата, Тя имаше 4 рога, нали? Брат, проблема е, че това е много дебело нещо и езика не знам да я оправя. Ще стане грозна. Лицето ѝ стана ужасно. Брат, не прилича на змия. Бели очи и направи. Прилича, става. Не, според мен не става. Чакай. Криво гледа стана. Бе, прилича на нещо. Да, ма устата ѝ е... Ти забрали как изглежда езика на змия? Знам, обаче изглежда ужасно. Не трябва да е така. Блее! Какви си тя вещи? Служи черни петна на всякъде. Черни петна. Слагай ти! Брат, не, тук отпред имам идея. Дай така. Права линия. Даже може да не е чисто права и така. Можехме да направим по-хубава змия. Това прилича на гущер. Нищо по-хубаво да прилича на гущер. А защо отзад не си го запълнил, бе? А, трябва ли да го запълвам, мисля, че така искаш? Да и се виждат очите, брат, отзад. Ми да ли се виждат? Сигурно съм искал така. Ти си този, който трябва да запълва. Защо ме занимаваш с запълването мен? Това какво трябва да е? А, робча. Еми хубаво стана, ама можехме да направим по-хубава. Определено! Другия път! Другия път. По-добре ли е с вежди или не? Вежди може, май това ще го махна. Е, така мисля. Да, така е по-добре. Добре, ама устата ѝ не ме кефи. Еми устата е грозна, ти зъби трябваше да сложиш. А! Забравих. Не е нищо беззъба змия. Нищо, това печелим срещу това определено. Това мяза на... Червей! Я? Това змия с... това са две змия. Това е сиамска! Това не е змия, това е лайно с лице. Да! Това е... Овита змия с... 3 метра език, брат! Айде нашата кобра! Кобра, бле! Хе-хе-хе, ти сгущер! Виж го! Тя змии виждали ли са? Това е най-забавната змия, която съм виждал. Моля! Да, моля това! Аре бе, давайте ни победата! Няма да го спечелим. Не довършим. Аре, спрете бе, сега ще има някой наистина да те похува от нашите и ще спечели. Брат, това се е изплезило до земята. Да. Те си, между другото, змиите си ближат носа. Аааа, като сте взяли горната челюст. Да, майко. Аре бе, колко горе играхте бе! Какво му е на това? Това е гърмяща змия. Даже и на това не прилича. Чакай, ние сме втори, как това спечели? Сиянската змия спечели! Сериозно? Това е грозно, те са... Това дори не прилича на змия. Искаш да прави Дракула. Дракула, айде! Няма да го направя. Чакай, стой! Аз правя ковчега. Ма каза, добре. Стой! Направи го отвътре лилав. В смисъл вътрешността да е лилава. Не. Направи черен ковчег. Черен ковчег с кръст отгоре, с кръст на капака и стой. Лилав. Не, това не е лилаво. Тъмно лилаво, това е розово. Чакай, ще помогна. Ето, намери го. Добре, очертавай. Да не е много голямо. Така. Давай.
Може ли аз да му направя главата? Да, може, ако я направиш хубаво, винаги може. Да, ще я направя. Ще бъде с черна коса обаче. Е, той е с черна коса. Какво? Той си е с черна коса по принцип. Добре. Отгоре трябва да направиш кръста обаче или там каквото е. Трябва да е на капака, няма да е вътре. Откъде да знам на какво ще е? Ще направя капак отстрани. Така мисля, че е добре. Колко да го вдигам повчера? Стой, чудя се колко дебела да му направя главата. Ето така... С бяло... Не се интериора го запълни по-хуй, защото знаеш, че аз не запълвам добре. Не, това не е бяло. Трябва ми кожа. Като пода. А, не, сняг! А, сиво! Сиво! Сиво. Така. Чак има един малък проблем. И то е с очите. Яде меса. Едно, две, монстър е! 5, 6. Шш! От 4, 5, 6. Кажива се. Има проблем с очите обаче. Ще ти дам един проблем с очите. Едно, две, три. Брат, няма как да му ги сложа. Моля. Буквално трябва да се е така. А, чакай малко, вече. Бе. Стой. А, къде е течение? Правихме го. Така. Добре. Чая, че аз не съм видял центъра, разбира се. Правиш ли нещо, монстре? Чакай, там ми лилавото. Не, черното ми трябва. Но ти трябва да се справиш сам с Дракула. Добре, ще се справя. Само искам да ми кажеш мнение после. И ти ми кажи мнение за това, което правя в момента. Добре. Опа, чай, това са му ръцете. Така. И сега крачката. 3 минути имаме. Моля те, помогни ми да запълня. Стой, остави запълването, сега ще дойда. Остави го. Какъв цвят да му бъде колана? Не, така ще бъде. Или не, изобщо да няма клан по-скоро. Да. Така. Опала. И тук ще използвам това сиво, може би. Това по-различно не е, не същото е май. Да. Ей така за обувките. Окей. Само да го дозапълним. Монстър, я го виж. Устата не знам как да му направя обаче. Без уста ще е. Имаме минута! Минута! Паника! Ми помогни ми се запълването! Не съм запълнил това още. Защо? Чега не е затворен. Защо да разчиташ на мен да имам въобще някакъв начин да запълна нещо? Брат, затваря ковчега! Чакай, няма го затварям. Оле-ле, колко не мога да запълвам, направо ми се тусира като се гледам. Добре, готово. Една минута. Ковчега. Помагай! Не! Ова се, стой. Стой, виж, това го кътни отдолу, моля те, трябва да го кътне, нямаме време. Кое бе? Е така, е така, гледай. Добре, давай, давай. Ще му смалим обувките, ще му смалим обувките. Нямаме избор. Стой. Стой! Няма как да спя. Брат, много ще го скъсим. Нищо! Поне ще изглежда добре. Стой. Виж му лицето бързо, как мога да му направим уста? Ти тъп ли си, не ни е готов ковчега? Готово, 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 готово. Е, това ще го изрежа, за да му се сгъва и това ще го изрежа, за да му се сгъва. За уста, какво да му сложа? Без уста ще е.
Някакво веро. А, мале, добре, че го видя. О, стана. Не мога повярвам, че го направи. Чакай. Това е човек, който гони вампир. А, да, с сребърна вилица го гони. Кеме, как вилицата беше по-голяма от... Може да е била сребърна вилица. Майко, е това брутален. Брат, тия цял живот не са правили вампири, бе. Какво е това? Брат, как се прави това нещо, ми кажи. Ние тук правим купчек с плосък човек в него. А те, брат, са направили някакви майко. А това е репорт. Това какво е? А това е репорт, репорт! Ай, спрете, бе! Брат, не знам. Имате ли животи? No! А това изобщо, аз дори не видях какво беше. Някакъв вампир. Е, това! Аз е бодвам Legendary за това. Чакай, чакай, чакай. Ей, виж нашето, брат! Дай, монстър, лягай в този ковчег, той е за нас ковчег. За нас си го направихме. Поне сме четвърти. Сигурно. Това пише на Варкулак. Е, прав си, на четвърто сме. Брат, как са го направили той? Ти е баваш ли се? Как са, брат, не можеш да го направят. Не могат, те са го надраскали буквално. Ама... Вау. Вау. Такива вампири и по филмите не съм виждал. Тия пичове направо ни пръснаха. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!